Стани партньор в компания Нова Ера България. Информационен инструмент за развитие в корпорация New Era Health Industry. Защо искате да станете партньор в Нова Ера? В съвременния начин на живот е изключително трудно на човек да постигне добър баланс между своето здравословно състояние, работата и семейството. Питате се, възможно ли е да се постигне такъв баланс между здравето, работата и семейството? Здравословни проблеми. Опитвате се да водите здравословен живот и да живеете здравословно, но въпреки това не сте в добро здраве. Опитвате се да се хранете балансирано, за да регулирате своето тегло, но опитите ви се оказват безрезултатни. Искате да засилите своя имунитет и да подготвите своето тяло срещу всякакви вируси и пандемии, но не ви се получава. Финансови проблеми. Имате чувството, че вървите назад въпреки, че правите нещата както трябва. Работите всеки ден дълги часове, но едвам свързвате двата края. Живеете ден за ден и не успявате да спестите никакви пари. Правилата и системата, която следвате, явно не работят и не функционират. Искате да получите финансова сигурност, но просто не ви се получава. Свободно време. Искате да вземате максимума от живота и да имате повече свободно време. Да отделяте повече време за себе си, за семейството си или за почивки, но не можете да го постигнете, защото сте затрупани с много работа. Здравейте! И добре дошли официално на днешната ни презентация. Стани партньор в компания Нова Ера. Целта на това видео е да ви предостави в рамките на няколко минути ценната информация, от която се нуждаете, за да вземете важното решение да бъдете в добро здраве, финансово стабилни и разполагате с достатъчно свободно време. Представяме ви една нова възможност от една новаторска компания, наречена Нова Ера. Тя е олицетворение на една кауза, един проект, който може да ви осигури здраве, стабилен и пасивен доход, както и свободно време. С днешната ни презентация ще ви дадем две опции, или казано по друг начин, корпорация Нова Ера предоставя на своите бъдещи партньори възможността да изберат между две програми. Програмите са изключително полезни и печеливши и за двата типа партньори. В първата програма може да станете VIP клиент, а в втората програма може да бъдете бизнес партньор. Сега съвсем накратко с няколко изречения ще отговорим на въпроса. Каква е разликата да бъдеш VIP клиент или бизнес партньор? VIP клиент означава да бъдете VIP партньор в компанията и да пазарувате директно от завода производител с отстъпки от 5% до 32%. В тази програма компанията категоризира клиентите, които искат да ползват продуктите за лична употреба с отстъпки от 5% до 32%. Бизнес партньор означава да бъдете бизнес-насочен дистрибутор в компанията и също да пазарувате директно от завода производител с отстъпки от 5% до 68% по скалата на маркетинга на компанията. Тази програма е подходяща за хора, ориентирани към изграждане на голям бизнес по системата на MLM мрежа от партньори и да ползва максималния потенциал и размер на бонус от стъпките. Достигайки високите нива в кариерното си развитие в компанията, ще започнете да получавате два допълнителни пасивни дохода като бонуси. Ще имате възможността да спечелите безплатно пътуване до родното място на боровият прашец в Китай и да посетите езерото Хилядата острова. И разбира се, за най-амбициозните, които успеят да развият голям бизнес, ги очаква и най-голямата награда, именно автомобилната Мерцедес програма. И сега в края на първата част от презентацията трябва да направите вашият избор за партньорство. Под това видео ще можете да изберете желаната от вас опция. В следващата стъпка ще получите подробна информация относно вашият избор. Очакваме ви, за да продължим.